Виж се! Отново водиш приятелите си към бедствие! Наистина си зле в това. Ти си бледа имитация на майка си и тя би била отвратена от слабата, жалка неудачница, в която си се превърнала. Кажи го, Чарли! Погледни в камерата и кажи на всички, че ти загуби и че аз съм най-могъщия грешник в ада! Не Лилит! Не Алъстър! Не Витата! Аз! Никога! О, драмата! Знаеш ли какво? Може би трябва да го кажеш, Чарли. Погледай гото на приятеля ми. Той се нуждае от това. Какво? Алъстър, защо? Хайде, Чарли. Направи ми тази една проста услуга. Не ме карай! Давай, кажи на всички, че той е най-могъщия. Вокс е най-могъщият грешник в ада. Виж, принцесо! Ада най-накрая те слуша! Колкото да щупиш кутия, въпреки че е яка кръво, добре ли си четал за кутия? Какво е кутия? Кутия. Това е да мама това кутия! Мамка му, ще се върна за теб. О, Чарли, нямаш си на представа какво направи за мен. Всичко, което мога да кажа е: благодаря, че си толкова зле във всичко, което правиш. Просто благодаря. Ти абсолютен идиот. Какво по дяволите се случва? Връщай се на стола си! Ти се закле да не докосваш Чарли, но просто не можа да се сдържиш, нали? Ти гаден мръсник. Винаги го правиш това и го мразя! Какво? Това? Това се брои! Не съм я наранил! Не съм казал да не я нараняваш, глупако. Аз ти казах да не я докосваш. И ти го направи! Ти жалък аматьор! Проклета игра на думи? Ти ме измами с шива на дреболия? Сериозно? Проработи, нали? Бейби, аз съм демон в ада. Това си е нашето си нещо. Ти си нищо, ако не си непредвидим. Майната ти! Няма значение, че си свободен. Ще те пребия, докато пак се починиш. Аз съм по-могъщ от всякога. О, не се подценявай. Ти си най-могъщия грешник в ада сега. Трябва да ти благодаря за това. Малкото ти загрябване на власт помогна да скучи поредната верига, която ме държеше назад от доста време. И сега, най-накрая можеш да решим това веднъж за винаги. Най-накрая битка с теб, която може да бъде предизвикателство. Виковете ти ще донесат задоволително излъчване.